Здравейте, съжалявам за всичко гласно. Просто не си прибирам уморена, рошава, гладна като вълк. И искам да ви кажа едно съобщение. Така. Обещала съм ви 2 дейли влога, от които един вече го качих. Да. Който беше днес. А другият ще е утре. Да. Да. А другият ще ми е утре, който ще е доста дългичък. И да. Но това съобщение го правя с цел да кажа, че официално в каналът ми има няколко клипчета. Да. И така. И да кажа също така, че утре ще излизам с с малката и там в количката. Това е Baby Reborn. Струваше, беше доста скъпичко. От Китай дойде. Поръчахме го. Да. Това е съобщението. И искам да помоля да ми давате предизвикателства.